Наистина много се променя живота след като завършиш училище. Реалността е доста по-различна от това, което сме очаквали. Как да го опиша? Много усетих разликата, когато... И съвета, който бих дал е, ако ще си правите татус, Смешна история, също така и трагична, затова за как реших точно да си направя първия тест. Ма такъв съм циганин. Аз между другото на DJ-а тук съм бял насилен. на DJ. Човек, много са ми говорили за това, ама наистина много се променя живота след като завършиш училище. Коренно. Какво имаш предвид? Интересно ми е твоята гледна точка, защото се случи най-скоро при тебе. Да, вие вече сте си една на годинки. Аз имам бял косъм на брада. Да се вижда. Да се ебам. Светли зелуни. Мисля ли си колко бързо лети времето? Буквално като се замислиш, ние сме завършили ще станат 4 години. Да. Даже вече са 4 години. В смисъл, преди 4 години сме завършили. Имахме едни очаквания, сега в смисъл, реалността е доста по-различна от това, което сме очаквали. Абсолютно. А ти завърши съвсем... Ти миналата година завърши. Буквално преди една година сега. И какви ти бяха очакванията, каква е реалността? Очакването ми бяха да не става всичко толкова рязко. И преди това съм работил и си мислих, че това да си на училище и да работиш и просто да работиш без училище е едно и също. Обаче със сигурност не. Какво точно ви изреш, кой имаш в предвид с това? На впредвид? На предвид. Как да го опиша? Да, преди се занимавах с друго нещо, което ми отнемаше по-малко време, обаче пак си мислех, че дори да почнеш някаква работа, ще си остава свободно време. Преди съм обработвал видеа. В главата ми е това, че ще съм свикнал като завърша. Ще съм свикнал с това да работя, с това, нали, да си отделям част от деня за нещо. Истината е добра. Да, истината е съвсем различна. Ема ти си започнал да работиш на друго място, в смисъл, не си на училище, нямаш толкова свободно време, не си до 12:30, а си примерно 4, 5, 6, 7, зависи колко работа има. Така е, докато при мен аз много усетих разликата, когато завърших, понеже работех вечерно време и след това ходех на училище. В остатъка от деня го прекарвах в сън и реално нямах време за нищо. След като завърших, ми се поосвободи малко повече време, което беше ключовия момент да видя, че реално има огромна разлика. Мислех си, поне преди си мислех, че като ходя на работа, нали, ще си изкарвам пари, ще мога да си позволявам това. В моя случай точно не е така, защото аз съм голям прахосник. И буквално всичко, което видя, си го купувам и не е така, както малката ми версия го очакваше да бъде. При мен не съм бил нощни смени, не съм бил най-големия работохолик да се изкарвам, че работя от 9 годишен. Ама като цяло... Какво ме изкарачира на тъвца? Не бе, ти наистина, аз потвърждавам, значи Васил даже пълна нощна смяна караше. След това идва на училище и след училище отива на кормуване. Да. След кормуването отива да работи. Да, имаше... И след това на училище и след училище спи. Даже... Беше много гадно. Много не спеш. Ти като си завършил, усетил ли си някаква разлика в това, в колко време имаш през деня? Да. Аз, да кажем, нещо от сорта на 7 месеца, единственото нещо, което правех, освен събота и неделя, от понеделник до петък, де факто беше да ходя на работа, да ходя на училище и на кормуване. И в останалото време, което намеря, да спя. И това беше, защото бях по-малък, имах повече енергия и се справях с това нещо. Беше по-трудно, но когато завърших реално, успях да си оправя работата така, че да ходя през деня. И усетих огромна разлика, наистина. От човек, който нямаше никакво свободно време, освен да живея за събота и неделя, тогава да имам свободно време. Сега работя до 4 за момента. Имам свободно време след това да ходя на фитнес, да правя каквото правя и реално свободното време като цяло ми показа това нещо, което преди това го нямах. За мен това беше разликата, реално. Свободното време беше изключено за един период от 8 месеца, примерно. То при тебе е малко по-различно, защото докато си бил на училище, си бил по-заед, отколкото като си завършил. Точно, да. Докато лично при мен не беше така, нали? На училище като бях си имах повече свободно време и
то идва и това, че след като завършиш излизат и други неща. В смисъл, не е само работата да ти отнема цялото време. А като се прибереш, трябва да правиш още неща и събота и неделя ти остават не за да разпуснеш, да си починеш, а за да си свършиш те Абсолютно подкрепя. задачи. Аз лично съм работил на много места. Казина, складове, общ работник, още преди да завърши училище, шофьор, всичко. В смисъл не всичко, но наистина много неща. Обичам да пробвам различни неща, както и да е. Въпросът е, че след като завърших и започнах работа, най-важните неща, които трябваше да науча веднага, ако някой ми беше казал, че ми е много по-добре, обаче ги научих сам, е, че... Пак ли си мъжи? Да. Там е другата камера пред тулата. Айде си работа. Първото нещо е да не си пропилявам парите, които ги изкарам. Защото аз, като взимах от някъде пари, дали заплата, дали от нещо, където съм работил на надник, веднага го харчих. Аз не мислех, примерно, след една седмица дали ще му направя нещо с събрани пари или нещо такова. Примерно, днес съм взел, тогава взимах 50 лева на ден. И директно. 50 лева, даже няма забравя, още не бях завършил и ходих на сторежите. И нали, знам, че днес ще взема 50 лева и веднага влизам и си поръчвам примерно емблеми за колата. Те са примерно 45 лева. Дам ги, нали, днес ще ги взема, сега другите 5 лева какво. Нали, утре пак ще дойда, пак ще работя и не си правих сметка примерно за напред. Докато примерно в момента мога да се лиша от всичко, но да знам примерно, че нещо, което съм си наумил, че ще го направя да дам пари за нещо. Не говорим само за сметки и разходи. Нещо, което искам да си купа, че ще се лиша сега, ако в момента няма възможност, обаче мога да си го позволя. Като цяло мисленето за напред, а не само за днес и за утре да мислиш. Да. Чисто финансово и... Да, но наистина сега се замислих за това, че напоследък, откакто завърших по-скоро, започнах и аз да си правя една сметка, която преди не съм се замислял за това нещо. Докато работех и учех, също така аз по същия начин. Знам, че ще отида, ще изкарам тия пари, отивам дали ще е събота или нещо, събереме се това, изхарча си парите, които съм си изработил реално, без да се замислям, че мога да направя нещо друго с тях или да си платя някоя сметка, което беше много лошо. Тогава се научих да си правя сметка за нещата, които... Нали, парите по-скоро, които изкарвам. И това беше, може би, ключовия момент в... Ти ако си започнал още от как си завършил, ще е много добре по принцип. Защото аз започнах първо преди 2 години. Аз съм като се премести в София. Да, е малко преди това. Аз съм си правил наистина всички тия неща, които реално имам в нас. Аз никога не съм разчитал нещо на родителите ми да вземат или това. Всичко с пари, които съм си изработил, но все пак да, не мога да кажа, че винаги съм бил в перфектно финансово състояние, но в повечето пъти съм си правил сметка, нали, такова да имам пари и за едното и за другото, за да мога да си позволя това нещо. Също така, ако се случи нещо да излезне това, да си имам пари. Това е много важно, наистина хората да си го знаят, а не да пръскат абсолютно всички пари, примерно ако отидат на дискотека. Защото и това съм го правил. Като тия на дискотека имал съм случаи, които примерно имаше един период, в който съм работил една седмица и ми се плаща за тази седмица. Отивам събота на дискотека и аз вече съм изхарчил съм всички пари. Не всички, а повече отколкото си изкарал дори. Вече на борч. Да, вече на борч и примерно, леле, човек, аз ще взема заплата чак след една седмица. Имало го и този момент. Може би тогава вече беше момента, в който си казах или взимаш някакви мерки, или продължаваш да го правиш това нещо. И наистина взех някакви мерки. Да стигнеш далеч. Да, взех някакви мерки и се поуправиха нещата. И аз от колко са вече 3 години взимане на пари на месец, чак преди 2 месеца свикнах да си ги пазя, да си ги организирам. Допреди това виждам нещо и просто го взимам. Въобще не знаеш, че имаш парите, имаш свободата. И при мен е друго, вие двамата вече си живеете в София, аз съм си тук у нас. Не плащам сметки за ток, не плащам храна. Знам, че дори и да ми свършат парите, аз няма да остана гладен или без дом. Така е. Да, ама то, аз ако свърша парите, не дай си Боже, аз няма да остана гладен. Пак. Да, не и друго е. Аз даже си спомням,
Нали, в началото бяхме в студентски за няколко месеца на общежитие и аз тогава съм нов в София, в смисъл. Не, че сега не съм 2 години, не съм много, ама. В смисъл, те първа вече трябва да си правя сметка, нали, изобщо, че няма да съм в нас. Та вечер, какво ще се вечеря, какво ще се вечеря, дрехите да са ни изгладени, да са изпрани. Ние там не гладахме и не правихме, защото нямаше как те ще ги занесеш, което струва пари. Отиваш, занасяш го в където перат на цял студентски град дрехите, всичко на едно. И там трябва да оставиш пари. И ми се беше случило в началото още. Не можех да си направя правилна сметка. Бях започнал даже и нова работа точно когато се насих. Беше супер тегаво. Имаше 2 или 3 дни, няма забра, дето след работа отивам на фитнес, обаче отварям портмонето и знам, че имам примерно 15 лева за тия 3 дни. И ако искам си взема нещо да хапна преди фитнес, да имам сила, няма да ям за другия ден. Да се обада, кажа, мамо, може да ми пратиш пари, защото ми свършиха, съм поел отговорността да излезна сам. Това ще е супер безотговорно и ще е смешно даже. Абсолютно. И затова мажена фили, сандвичи си правиш възможно най-ефтино, да минат тия 3 дни, да. В студентски живот. Да. И Радвам така... се, че не съм го изпитвал. Кое? Радвам се, че не съм го изпитвал това. Човек уникална. Между другото, да. Заслужава си това да го изпиташ. Да не е студентски живот, но точно е това да знаеш какво е. Ти сега първо не знаеш какво е това. Да отвориш портмонето да имаш примерно 15 лева. Не казвам, че съм бил гладен и съм гладувал и не съм имал, но примерно да знаеш, че нямаш пари, да си направиш някаква елементарна сметка, да трябва да помислиш. Защото примерно един бургер 10 лева, ти имаш 15, а след 3 дена взимаш пари. 3 дена. А за 10 лева можеш да си купиш 3 хляба и един салам. Примерно. Вече не. Но преди 2 години можеш. Не, със сигурност. Тия моменти, които си бил най-долу финансово, примерно, или каквото и да е, тези моменти, които си бил най-долу, на момента като се случват са отвратителни, но след това като се сетиш за тях, даже наистина ти е някакво готино, че си бил там, че си го усетил, че си минал през това нещо. И си се справил сам. Да, че си успял, си успял да види. С приятелката ми се справихме заедно, нали? И двамата бяхме в някакво такова положение, обаче заедно си правим сметка, нали? Та вечер, какво ще направим това нова? Иначе имало вечери, къде да излезеш навънка, да хапнеш, обаче аз не правя сметка, че ако излезна още 2 пъти този месец така, няма да имам пари. Аз тогава по-малко пари взимах, доста по-малко. Аз вземам горе-долу много хубави пари, 800 лева на месец. Топ. Има си и такива моменти, наистина. Но, както казахме, важното е, ако на някой от гледащите се е случвало да такъв момент, спокойно, нали, и на нас ни се е случвало, важното е просто важното е да минете през това нещо и да се научите тогава да си правите сметка, понеже наистина това е едно от най-важните неща, особено когато живееш сам. Правиш ли си сметка, със сигурност ще си направиш и живота по-комфортен за живота. Да. Дори вчера да си бил на дискотека и си схарчил последните си пари, сега да нямаш, не съжаляй за това, а просто помисли за напред как ще продължаваш. Но със сигурност не съжаляй, вече е станало, няма какво да направиш. Така. И без да ми се е случвало, като съм чул истории от други хора, какво им е било, преди ми е штраквало, нали, дай ви да се науча да си организирам парите. Не се знае кога ще стане това. Защото по едно време имах мисли, що да не отида да живея за някакво време в София, така да видя да ми е тегло. Ама, що да не? И да ми е хубаво тук. Просто да ми е гадно, като може да не ми е. Да, буквално така го виждам. Не, между другото, това е много интересно нещо, което каза и аз бих те посъветвал, ако някой ден просто пак се замислиш за това, направи го, може така да ти стане наистина хубаво, да си сам, да видиш какво е, да знаеш, че нямаш подкрепата от родителите ти, нали, винаги родителите ти ще ти помогнат, това е ясно, но все пак да знаеш, че си самостоятелен човек. Със сигурно ще го направя. Аз се шегувах, със сигурно ще го направя, защото знам, че много ще ме изгради. Просто исках да вкарам това, че дори да не ви се случват такива неща, да попадате в такива ситуации, е хубаво да научавате тези умения преди да ви се е случило. Житейски опит по-скоро. Да. Сега те като го казват това, наистина се замислите, че може да се случи и се научете от сега, а не да дойде изведнъж и да се чудиш какво да правиш. Не, то не е казано, че му отидеш задължително в София. Ти може просто тук да почнеш
Примерно да даже да отделяш от парите, които взимаш, първо ще си представяш тия 500 лева са за наем. Да, аз това Тия пари това за го правя. храна. Да, примерно. Да. Ама е съвсем различно наистина да вземаш заплата си в София, да плащаш наем и храна, ток. Това ще я кажа сега, че даже ми е супер готино в момента, като се сета беше уникално. Особено първия месец. На друго място съм абсолютно сам съм. Първо не мога да се прибери да всичко да ми е опарано да ми е сготвено. Как съм го оставил сутринта, като съм излезнал за работа, така го намирам после, като се прибера. И знаеш, че ти трябва да си го И аз трябва да го направя. И трябва да отида на фитнес. И трябва да... тогава не готвяхме, защото няма как готвиш в общежитие. Ма всичко сам да си направиш. Беше и много готино, наистина. И не знам. Излизам навънка, не съм тук пред нас. Супер непознато ми е, само непознати хора. Супер готино беше. Но това нещо, което каза с анализа, както го оставиш, така ще си го намериш като се прибереш, това те учи много на отговорност. Много, защото... Навици. Да, навици. Аз лично дори преди съм си бил отделно на по-скоро отделен етаж от майка ми. И тя примерно никога не се е качвала горе да чисти, защото аз така съм ми казал. Казвал съм и, нали, горе ти работа нямаш. Ако има нещо да се оправя, да се чисти, да се сгъва, да се такова, аз ще си го оправя. И още от малък може би съм си го втъпил това нещо. И сега, като се изнесохме, допринасяме всички, нали, за това. И малко или много се личи отговорността, която съм си изградил от по-малък. Което наистина е много хубаво, още от по-малки като сте, да взимате някаква така инициатива, за да си го изградите за в бъдеще. Много допринася това. Абсолютно. Много е важно да изградиш този навик, да се оправиш сам. Да. Просто дори да живееш с вашите, не остави леглото сутринта неоправено, опри си го ти, чашата си изми, а не я остави просто в мивката. Например. Така е, да. Най-простите неща. Така. Със сигурност ще е готино да няма кой да ти каже какво да правиш, ще оставиш пълна мизерия. У вас обаче това наистина ще писне отличен опит, го казвам, в смисъл да не си оправиш леглото, да не си подредиш, ти живееш в кочина. Да, да. Между другото има много хора, които живеят така и са си го направили като комфортна зона да живеят така. Което е зле. Много е зле, много е зле. Това човек да се занемарява така е отвратително, но много хора всъщност го правят. Много. Някой казват на мен комфорта или това да е чисто е да е разхвърляно. Да. Защото някой казват, като е разхвърляно, знам кое къде е. Ми просто си оправи. Всеки знае, че просто те мързи да си оправиш. Да, реално. Мързел играе. Никой не обича повече да му е мръсно, отколкото да му е изчистено. Да, абсолютно. Ама вече зависи дали да е мръсно или разхвърляно. И зависи до каква степен да е разхвърляно. Сега няма да е готино да си дигнеш примерно одялото, къде се завиваш и да намериш някакъв сандвич от преди. Му храсъл. Това вече ще е фатално. Това е фаталити, да. Какво имаш предвид под да по-малко разхвърляно? Ми зависи, има едното, което по един начин, който го разбираме, примерно влизаш си вас с мръсните обувки, ходиш си вътре, кала е навсякъде по земята, якито ти вместо си го сложиш на закачалките, го слагаш някъде по земята, столове, дивани и така нататък. Чините, мръсните те чакат и вече се зародил друг живот в мивката от 2 седмици и мухъл. Нова екосистема. Да. Във фурната си оставил ядене, в хладилника му хлесало всичко. Това вече е прекалено, нали, много. То се случва първо за на мен лично ми случва за 1-2 дни, първо леглото да ми е... Да разоправя. Да не съм си го правил. Да, то се случва на всеки. Случва ми се, наистина. Не, че няма ми отнеме 10 секунди да го правя, случва ми се. Или лаптопа да ми си на масата, отворен до него зарядно някакво, което първо няма да го ползвам днеска, четката за зъби, защото нали си да зареждам да ми на бюрото, ама то четката за зъби, нали я същия ден ще я ползвам. Но първо няма сега да го изключи, ще го изключи чак до вечер, кога ми потребва. Да. Такива неща не са Ние фатални. говорим за хората, които казват, че комфорт има в разхвърлянето. Според мен просто ги мързи. В смисъл мега разхвърляното, нали? А не да си наредил играчки, които го кефат. Да. Има една степен, която аз до много скоро, между другото, съм си я правил. Най-вероятно и вие, защото много хора са го правили. Като го каза преди малко, дрехите да седат на стола. Заклевам се, до много скоро, примерно съм носил едни дрехи и съм имал
вчера. Не, между другото, откакто се изнесохме, даже този стол ми липсва, между другото. Не се шегувам. Има просто един стол в стаята, който има най-вероятно дрехи, които преди това съм носил, оставям другите. И то става една камара от дрехи, които после отивам да ги изхвърля за пране. Да ги оставя по-скоро. Това се получава, защото нито е твърде мръсно да изпереш, нито твърде чисто да сложиш в гардероба. Може да я носа други ден. Може би. Точно, да. И гаранция има много хора, които също по този начин имат просто стол за дрехи. Със сигурност. Не е много, всеки. Гаранция, да. Ако не е стол, ще е дивана или... Всеки мъж. Напишете долу в коментарите стола, примерно. Да. За да знаем, че сте стигнали до тази част от клипа. Не, ако няма поне един стол с яке на него, не става. Едно яке е добре. Аз съм стигал до облегалката догоре. И така вече след 4 месеца решаваш да махнеш всичко и се замислиш, че си имал някакви дрехи, които си ги търсил миналата година най-отдолу. Да. И как няма сега да правя 3 крачки до банята да си първа дреха. Не. Ти го отли си. Имало понеже аз примерно оставям на облегалката на стола един свичер, отгоре яке и съм такъв, примерно след 2-3 дена. Къде е този свичер, бе, човек? Къде съм го стил? Най-вероятно съм го хвърлил за пране. Отивам, поглеждам на сушилката, няма го. Край, този свичер за мен е изгубен. След една седмица, много дадох. След няколко дни, примерно, отивам да си взимам дрехите за пране, бам, свичерът си е там. Абсолютно. Но да, липсва ми малко този стол, признавам си. Като цяло всичко е по-различно, както завършихме. Самия свят, обществото, което ни заобикаля Аз лично не помня, докато учехме изкуствен интелект да е бил развит толкова смисъл. Аз съм випуск 20... Ние сме випуск 21 година. Да. Не мога да се сета да сме използвали чат GPT-то, GPB или? Чат GPT. Не помня да сме го използвали за дома. Аз ти казвам, аз не го ползвам почти изобщо. Което е минус, трябва да се науча как да го използвам правилно. Да, това в момента си е предимство. Да, в правилните ръце, реално чат GPT може да бъде много полезен, но повечето хора злоупотребяват с това, използва се в... По-скоро от мразалива гледна точка. Точно да, злоупотребява се. Злоупотребява вече за тия неща, които ги правят зло на другите, лошо. Добре, просто отмързел може би, понеже се използва в училище за домашни, за каквото ти трябва и те мързи да го направиш. Докато можеш да си намериш реално полезна функция на ChatGPT. И тогава изкуственият интелект идва полезен. Докато това не е полезно, защото хората затъпят така. Реално съм виждал и много мемета, които са смешни за момента, но в бъдеще със сигурност няма да е. Бъдещите ни доктори в момента преписват на някой тест с ChatGPT. Да, буквално. Тъжно наистина. Да, според мен е малко контра на това, което ти каза, обаче според мен даже трябва да учат децата на ChatGPT в училище, да го използват. Учат ли? В Китай вече има... В Китай винаги е Китай, може и друго, ако не е Китай. Не, наистина вече са въвели учебен предмет като изкуствен интелект и неговото изучаване. Това абсолютно трябва да се случи. Затова съм съгласен. Затова съм съгласен да се изучава ChatGPT, а не ChatGPT да изучава децата. Ако така мога да се изразя. Да го използват правилно. Да. Не просто да си помагат с него, да работят с него. Не знам, да изличат много е странно тук, защото ChatGPT в училището, ако ги учат на това да го ползват, например, питайте го какво значи амеба, примерно. Да ги научат какво точно да напишат, за да отговори по най-подходящия начин. Да. Това според мен е добре. Обаче там идва, че научат ли ги това, ще ги научат и как по-добре да отговарят на тестове на есета. И със сигурност има затъпяването. Със сигурност има двете крайности, но сега вече идва въпроса до човек. Дали иска да преписва, дали не. Това не е човек, това е ученик още. Той се изгражда като характер те първа. Той не знае повечето не знаят кое е правилно, кое е грешно. Така е. Ма сега сетих, че и ние сме, това съм завършил преди 1 година, ама със сигурност и вие сте преписвали от някой рандом сайт есе на тема любовта.
през 21 век, примерно. Точно това не сме учили. Примерно, да, някаква наистина. тема. Дали ще питаш ChatGPT и той ще ти даде това нещо, което го извади от същата статия? Има друго, да, сега ще прекъсна, извинявай за което, но когато преписваш в някой случайен сайт, сайта може да не е това, което си търсил, защото много хора дори не знаят как да го правят, да преписват. И все пак на теста могат да изкарат двойка, тройка, не е оценката, която реално са се борили с преписването. Докато ChatGPT, примерно, имаш тема за глобалното затопляне. Той ще извади подробната информация, правилната, подробната и ако му кажеш, нали, напиши ми есе, той ще го направи абсолютно дословно и правилно с задачата, която имаш, преписваш и си изкарал примерно петица или шестица. Докато като си без изкуствен интелект, ти си търсиш информация, ти трябва да я прочетеш да вижда ли е правилно. Ти поне веднъж ще имаш тази информация. Поне малко се затрудни. Да, или ако си правиш пищови, защото в началото не ползвахме телефона да го скрием, вече накрая го крихме телефона и така преписахме. Обаче в началото ти си пишеш пищови. Това сега някой дете го чуе къде сега приема 5-ти клас. Какво значи пищов? Със сигурно знаят какво е. Как ще знаят? Телефона как ще му кажеш, че е пищов? Не знам, може би ако си употребяваш тази дума. То вече няма и бележници, не знам от колко време. Да, всичко е но да си направиш пищов, ти пишеш тази информация. Малко или много запомняш. Или като преписвах, гледах малко да запомна, защото ако ми вземат пищова или не мога да гледам, нищо няма да напиша. Поне малко да знам. Поне малко. И после да помагам. Сега го казваме, че е наредно. То по принцип е наредно генерално. Никога не е било редно. Обаче сега, ако бяхте все още в училище, нямаше ли да го ползвате? Аз не казвам, че нямаш. А напротив, винаги ще. Просто е различно. Да. Сега е още по-лесно. Ние казваме, че не е правилно, обаче всеки би го правил. Това е ясно. Да, абсолютно. Така е с повечето неща. Обаче това, което Васето каза, че докторите, които в бъдеще ще ми трансплантират бъбрек, примерно, в момента са преписали на теста. Ще чуят кое е бъбрек. Да. Това е, че нищо, реално, както Викторио каза по-рано, ти като го пишеш това нещо на ръка, то малко или много ти влиза в глава. В смисъл, дори да е малко, пак има нещо. Докато ChatGPT вали, ти просто го пишеш на хартията и си забрави. Дори не се напрягаш. Единството напрежение ти да го напишеш. Не се впрягаш дали е правилно или не. Абсолютно, да. Иначе да върна малко идеята, по-скоро темата за пищовите. Сега се сетих колко беше легендарно едно време, ако имаше химикалка с листче на нея на върха. Това беше... Ти след така да дърпаш и това да е навита и дърпаш на положина. Дърпаш и може да си написал нещо на това и да ти е на химикалка, ти пускаш и се виждал така. Това беше преди много години. И да имаш така много... Човек, това беше game changer. Ти имаш такава химикалка, ти вече си от готините деца. Да. Ти си готиня на готините. Те беше брутално. И само после подавам на Васко химикалката, че му свърши неговата, преписва той. Това правили ли сте? Правили сме го най-вероятно. Да си подаваме точно така химикалка, не, но сме си подавали пищови по всеки начин. Иначе за тази химикалка, то е ясно, че ако учител я види, със сигурност знае за какво е тази химикалка. Със сигурност, но просто беше готино тогава да имаш такава химикалка, да си мислиш, леле, аз измислих схемата, човек. Знам как да мина. Да, аз съм той буквално. Да, като някакво есе ще правиш и някакъв тест, в който ще има много писане и си направиш 3, 4, 5 пищова. Единия почина, другия в раницата, третия в НССР, четвъртия в ръкава, петия в скут. Прави цитат след така на дланта. Да, вече. Тогава, между другото... И тук си пишехме верно то всеки бе първи това. Да, с химикалка. Тогава, между другото, сега се седих като каза тато си пищови, навързах идеята, че много деца от много ранна възраст имат тато си. То вече си е модерно. 14 годишни, за не ви. Да, излезваме точно 14 годишния. След такъв татус е тук. Да. На гърба малък, на коляното, на 14 години 8 клас. Като хора, които и тримата имаме тато си, сега да ви питам първо, като за начало на темата, кога ви бил първият татус? По-скоро към светли въпрос, понеже е завършил миналата година. Кога ти беше първият татус на теб? Или на 16, или на 17 години. И това трябва да казвам, че татусите преди са били като нещо нередно. В смисъл, затворници само са имали там с химикалката се възкали. Много, да. Ама просто бавно и
просто постепенно си влиза. И става нормално. В смисъл, вече като виж човек с статус, въобще не ти прави впечатление. Преди било... Като видиш без, ти прави впечатление. Да, по-скоро да, и ти нямаш чата си, що нямаш, не ти ли хареса. Буквално от хората, които общувам с тях, може би двама само нямат татуси. Поне един да има. Поне един татус да има. Всички има, само двама нямат. Поне за които се също. Мисълта ми е, че като нещо става по-приемливо, все едно, че и годините, които трябва да имаш, стават по-ниски. Мисля, границите вече са много по-къси. Преди било да направиш 18, а сега... Ама и родителите, те са вече много поколения родители всички. На тия малките деца. Те вече са свикнали по един друг начин. Примерно, аз като си направих първия в училище, и аз някъде 16-17, ние в цялото училище сме били 5 човека статус. 5 човека в цяло училище, а сега... Това е странно. Да, сега 5 човека да нямат от цялото училище. Абсолютно. Аз между другото не знам дали изобщо вече има възрастова граница за татуси да си правиш. Винаги има, никой не спазва. 18. Или трябва да има родител с теб. А някои татуисти дори не правят татуси. Да. Под 18 годишни дори с родител. Браво за което на тия татуисти, които го правят това. Да, но то проблема е, че той като ти откаже, ще отидеш при другия, той ще те види като човек, който му дава пари и веднага ще ти направи татус. И зависи как го чувстваш. Аз лично първият ми татус беше, защото наши ми позволиха. Не, защото аз исках, кефеше ме, нещо ново е за мен и ще съм различен, нали? Обаче не, защото ми е било належащо или да има смисъл. Първият татус нямаше смисъл за мен. Това е едно от проблемите, поне при малките, според мен. Като си правят татуси, човек, ти си тръгнал да си правиш нещо, което ще ти е на кожата за цял живот. Това вече не е точно така, смисъл много махнеш. Аз нямам нито един татус, който да има смисъл. Дали? Да. Всичките са... Това няма смисъл, примерно. Няма. Не знам дали ще се види. Примерно това е... Кой? Четвъртия, последния ми татус. Просто с един приятел, който ми е един от най-близките, си казахме, аре си направим този татус и една или две седмици след това просто отидехме си го направим. Ама, виж са, ти ако си на 14 години, както беше в случая този TikTok, който бяхме гледали, ако си на 14 години ти ще си харесаш нещо, най-вероятно след 4-5 години вече няма да те кефи. Даже по-малко. Да, точно това сетих и аз като за проблем, че като си по-малък, като израснеш мога просто да не ти харесва татуса. Да. Ти си с едно мислене в момента, след това ще си с друго. И най-вероятно няма да ти харесва. Само може и да ти харесва, няма как да си сигурен. Но да, има опцията да си махаш татуси, ама тогава почва една разправия, те първа премахване, после слагане на някой друг, кожата ти става много по-странно. И да. Давай, да изкажи се. И според мен това е много голям проблем и заради това трябва да се замислят хората наистина, особено родителите. Сигурни ли сте, че детето ви трябва да си направи татуса на 14 години? Тук не е толкова към родители, защото вече все по-малко родители са фактор в изграждането на характера на детето. Все по-малко, от по-малки децата вече започват да израстват като характери. И точно в училище там не се рада такъв ще бъдеш в бъдеще. В смисъл тия хора, които ги гледаш около тебе сега, как се държат, как мислят, по най-голяма вероятност ще си така и в живота. Просто малко по-променени, но дълбоко ще същи. И съвета, който бих дал, ако ще си правите татус, гледайте да има смисъл за вас, защото колкото по-голям смисъл има за вас, толкова по-дълго наистина ще го искате този татус. Може би за цял живот. Защото ако е без смисъл, а просто картинката ти след 3 години вече нямаш... Ще си друг човек, малко или много. В смисъл, ако е без значение, това няма те кефи, но ако има значение за тебе, особено ако е дълбок смисъл, няма как да не те кефи. Какво ще кажеш? Вече няма смисъл това за мен. Ако има смисъл за тебе, ще се... Не знам как си изразих, нали? Може да не е много правилно. Просто хората трябва да се замислят на това, което каза. Ако трябва по-добре, изслушайте това няколко пъти, със сигурност замислете се просто на тези думи. Замислете се. Мислете в бъдеще, не само за татуси. Каквото и да правите в момента, какво ще ви донесе това? Има ли смисъл? Окей ли е? Това сте вие това си ти като човек.
Така. То ние сега говорим като по-осъзнати, обаче на което и 14 годишно момче или момиче да го кажеш, няма да те послуша. Така е. Просто ще направи това, което иска в момента и ние да сме на 14 някой да ни го каже, пак ще направим това, което искаме в момента. Ако в момента Но, съм наистина това е добър съвет. Ако в момента съм на 14, най-вероятно бих, въпреки че да си кажа сега, то не е срамно, но аз за първия ми татус много се притеснявах и се чуех дали изобщо искам да имам татус. Имаше си смисъл да си го направя, наистина не съжалявам дори до ден днешен, но просто тогава се чуех дали аз наистина искам този татус, дали си струва, дали болката, която ще изпитам при самата направа на този татус, ще си струва за в бъдеще. И просто, както започнах да се повтарям, имаше много мисъл в това нещо. Реално. Не съм бил малък тогава, защото първият татус май си го направих на 19 години или на 18, не съм много сигурен, но тогава просто се замислих за нещата. Ако сега съм на 14, може би не бих, ако съм със същото мислене. Аз се замислих и да ви питам и вас, първият татус, ти каза, че се притеснял дали искаш изобщо. Аз не съм замислил дали искам. Аз знаех, че искам. Въпросът е какво. Да. И много гледах. Всеки ден, по цял ден, значи като вече, нали, разбрах, че ми дават нашите, те ми го платиха, аз трябваше просто да си избера какво искам. И гледах, постоянно ми беше интересно и леко притеснено дали ще не боли, как ще, обаче ми беше уникално отвътре, много готино чувство. И няма забравя. Лъва отстрани. Лъв, разбира се, първи татус, лъв, часовник, череп или нещо, какво задължително. Розите, няма как без тях. И беше много готино, защото не ходих в този ден на училище. Къде отиваш, Виктор? На татус, смисъл, няма съм на училище, нали? И беше много готино. Влизам там в студиото, Дришло, влизам и здравейте, нали, какво ще прави? Не знам, му показвам, какво съм си харесал, първо исках да е вълк. Как така? Чакай, извинявай, че те прекъсвам. Как така не знам и му показваш? Не знам точно, аз му показвам няколко. Ти си го правил на момента. Да, ясно. Даже той татус го нямаше никъде, ние го направихме тогава, което е топ. Това е хубаво, да. Да. И му показвам някой, той вика, човек, това... Какво стана? SD card full. И той като видя какво съм си харесал и вика, човек, това няма да ти го правя. Значи 1 час сме се играли да го нагласиме какво да е точно. И нали го направихме. Значи, не знам, може би, защото ми беше първи и не очаквах да е такава болка, но първите 5 минути той ми започна долу от колко дето беше най-голямата болка и наистина не знах дали ще издържа цялото. И първият ми татус всъщност е един от най-големите ми татуси. Буквално цялата ми една страна на кръка отдолу до горе, от глезена до кърпачката горе. Цялата страна. Наведнъж 8 часа. Наколкото разбирам, не е имало смисъл в този татус. Просто това ти харесва. Нямаше някакъв дълбок смисъл, харесваше ми просто. Това е. Аз искам да кажа между другото една горе-долу смешна история, също така и трагична, за това за как реших точно да си направя първият татус. Бях пиян. Това е. Крайна история. Да, между другото наистина. Малко old school. Бях пиян в казармата и ме дръснаха тук. Не, между другото наистина, аз ви казах, че много се чуех дали го искам този татус или не. И си казах просто една вечер, наистина леко подпинал, викам, ако ще си го правиш, ще си го правиш. Ако не, просто забравяш, няма да си правиш никакви татуси и това е. Седнах, замислих се, бях между другото в една стая, доколкото помня, замислих се за това нещо и още вечерта човека му писах сигурно в 12-1 нещо такова, може и да запиша час за татус. Записах си го и така това ли ти беше правил? Да, това беше първият татус, който съм си правил, но да, бях пиян тогава. Когато реших да си го направя, аз си го имах като идея отпреди това, знаех какво ще си правя, но просто нямах тази решителност. И тогава просто реших, викам, записвам го, няма как да се откажа вече. По принцип можеш, само че аз съм такъв... Друго си е, вече да съм си записал татус, така и така. Отивам. И отивам такъв притеснен, както и той каза, нали, здрасти, еди, какво си, нещо, че бях малко по-голям, до сега не съм ходил на татуси, не знам какво е. Влизам вътре и само, ще правим това, което ми изпрати, нали, и аз такъв, нали. И като ми го правеше, както и при него, между другото, интересното е, че започна от най-болезненото място, за да ми бъде възможно най-гадно още в началото и след това да става постепенно. Това е добре? Да.
Да, и започва само. Леле, аз така ли болка постоянно ще изпитвам? Леле, малко, Как ще издържиш? Аз съм притеснен вече. Седа трепера такъв целия. По-натам вече беше всичко нормално и се започнаха. То като си направиш един тазус, вече се почва. Въпреки, че си мисля, че имам къде да спра. Аз съм си казал само ръката и само лявата ръка и само десния крак. Най-вероятно така ще спра. Да, ти да. За сега така си го казвам. Мисля, че ще мога, защото аз наистина мисля, че за мен това на моето тяло така ще ми отива. Сега има хора, които искат да са целите изцяло. Аз не мисля, че ще е така. Аз не съм сигурен какво искам като татус си. Обаче историята за моя първи е, че исках татус, чувах от всички, че казват, че трябва да има някакъв смисъл в него, но аз не намирах никакъв смисъл, който да вкарам. И затова просто си направих този татус, в който всеки елемент означава нещо. Примерно вяра, не спирай дори да е трудно, всеки от тези неща и викам, ще си направя това. Пак има смисъл. Да, пак има смисъл. Ама идеята ми беше, че го правя без конкретен смисъл, обаче се ще намеря смисъл в някои от нещата. И затова... виж, пак има значение самия татус. Да. Дори няма за теб дълбоко значение лично, пак има значение като цяло. Да, единственото, което добавих е, че пише no sacrifice, no story. Да. Че без рискове не може да създадеш нещо качествено, което да има смисъл. Да. Това е хубаво наистина, че поне си намерил някакъв смисъл за татуса, понеже има много хора, които си правят, примерно, да кажем твоя татус, просто една стрела. За какво ти? Да имам стрела, брат. Това е. Няма лошо наистина и в това да ти харесва нещо, но е по-хубаво като има смисъл. И добре, че е малък. Да. Чао. Банани гръб. Между другото май е топлината на камерата. Това ще бъде всичко за този подкаст. Поговорихме си за живота след училището, за татуси и за разуправени стаи, колкото и рандомно са тези теми. Да. Може да коментирате вашите впечатления долу в коментарите и да ни дадете идеи за следващи видеа, които биха ви били интересни. Също така не забравяйте да харесате този подкаст, да се абонирате за YouTube канала, както и да ни последвате във всичките други социални мрежи. Чао, водаци! Момчета, стана много добре, Финиш! Това ли беше? Колко ще ми платите са? 5 лева.